Имаше един проблем с рейса, явно не е платен лизинга. Така дойдеха хората, не знам откъде са, някаква лизингова къща, които така ни казаха, че трябва да запорират рейса, но излезаха разбрани хората и просто се решиха бързо нещата. Все пак е футболен матч и трябва да играят децата, а пък после мисля, че вече ще бъде запориран след матч. И всичко се отразява, виждате каква е ситуацията в ЦСКА, така че има и втори матч, ще се опитаме да оправим нещата, ако направим грешка днес. Не, никакви заплахи няма, просто те си търсят техните финансови взаимоотношения, които имат между клуба и лизинговата къща, така че нямаше никакви проблеми, а децата ги държахме далече от тази ситуация, те не са в час, а това, дето се тиражира, че били свалени от рейса, не отговаря на истината.